Така. Представя ви катето. Сега ще ви покажа. Ще гримирам едно момиче. Да. Сега. Боя за коса. Боя за коса. Но обаче първо трябва да изпие витамини. Специални за кожата. Добре. Сега какво правиш? Сега слагам и маска. Махам я. Сега ще измия зъбите. Много добричко, момиче. Сега слагам и фондютен. Фондютен, добре. Лекичко, внимателно. Сега ще дам малко шоколад. Катето се грижи за това нарисувано момиченце от нея. Косата. От катето. Изкъпваме косата. Мито стана. Аз ще я направя кафява с розово. Стана много късно и трябва да си ляга момиченцето да спи. Така че ще сега прекъснем този клип. Не. Ами време е за лягане. Трябва сега се оправя. Добре, но аз ще прекъсна клипа. Станаха 2 минути. Не, още. Утре ще направим друг и ще го качим. Още малко де. Ама постарай се, да ти сега заедно бързо да драскаш. Сега е. Be careful. Okay, I'm gonna be careful. Be careful, Kitkins. Nope. Okay. Катето рисуват. Ами това е. Утре ще покажем нещо друго интересно занимание на катето. Приятна вечер! Довиждане!